И двойте приятели, аз съм Крафтър от 1.24 и днес ще снимам на Minecraft Pocket Edition и започваме. Опс, чакайте. Тук да направим survival. Така и не така. И продължаваме. Направил съм си кончи си. Направил съм си много неща. Крипър гръмнал, сигурно. Кон. Ладно. Направил съм си много неща. Аз този събър съм оцелял много. Този кон сега. Я го убивам. Малко. Едно пиле. Едно пиленце малко. Ела ми. Пиле. Ела ми пиленце малко. Пиле. Хора, ти пиле ми бяга. Аха, убих. Един дали пусна. О, пуснало си е. Пуснало. Давай. Сега, днес ще правим блок виж на къщата. Отивам за дърво. Така всъщност си взема да бавивате. О, не. Забравил съм си честа. Отивам също. О, не, тук има ли нещо? О, не чест. Къде да не знам. Просто се подава. Събирам. Не продължаваме. Не знаете тук, ако нещо се е чуло. И продължаваме. Извинете, че така се откъснах от клипа. За момент. Но трябва тук да свърша една работа. И продължаваме. Да. Ами... Аз колко да бъдех? 6 броя на мен. Давай. Само един крафтинг тейбъл. Слагаме крафтинга. Дейто бе. Ето тук някъде. И правим 100 стълбички. Пъчки. Напънчки. Отивам така. Тук да не сложих стълба. 12 стълбички. Много малко е. Жалко. Просто слагам неща. Си взема доста. Не знам колко може да попадне. Да, продължаваме. Както казах хора, продължаваме. И така, опа. Дам. Така, качвам се. Да правим така.
И сега тук хора слагаме и това. После вземам сезон 3 от 19 януари 20 часа. Премиера по BTV Action и на Voyo.bg. Това така. И почвам да правя. Малко не остана. Опа. Чупи. Продължаваме с това. О, ужас, хора. Ще взема това дърво. Не знам как се е положил той. Купи се дърво. Така. И продължаваме хора. После пак снимам още един епизод. След малко ще свършвам вече. Не направих нищо интересно, но за съжаление така става хора. Оп, да искам. Чупя. Много ще тук основа и тя не мога да стъпвам на краката. Много съм бъдна. Аз ли стъп при мен? Не искам тук. И това е края на клипа. След малко може да снимам още един епизод. Радвам се, че бяхте с мен. Аз съм Квартал 1324. Вие сте моите кварталчета и чао!